той е остро вече нерви. Торча! Добре, сега по-интересното ми е. Копах си, добре, намерих нещо, ама как ще се върнем? И то без кирка, и то без кирка. Ето така. Бояка, бояка, туяка, туяка, туяка. Тук да гепим малко пръст, за да стигнем до островът в Кравиландия. Не, не, наистина, кой е следващия остров? Кравиландия, ние идваме. Или пък друг остров. Тук ще, ако имахме торчове, ще своим. А не, сега ще своим торчове да ни се спалват гости. Е така, май няма да ни се спавнат гости. Дано. Готов. Дай да идем до Тъпландия или Кравиландия. Айде да отскочим до Кравиландия. Пенчингът. Чакай да го взема този. Не храни майко. Да го пия и сним. Ей тук. Айде да но и не се спават гости и приятно си ден. Защото ако не се спават гости, вече няма да е много честно. Шана на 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 Стига толкова. Колко сме близо. Направо сме до тях. А след така си строя и... Краври омага. Един стак и седем там нещо. Виж колко много дърца иска. Ша на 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 на. Дървото ще стигне, ле. Ще стигне дървото да си направим я купички. Доя, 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 крави да доя. Гъби на каша от кравата му. Колко са още? Не, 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 аз му, да, айди, му, айди, връщай се. Нямам нищо. Знам, че не ти се умира. На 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 на. Помага. Оп, оп, паянка. Добре, чакай се. Така, така. Уха. С какво ще копаме? Оса бог. Пасен съм. Пасен съм. О, е, беби, е. Ху! Късмет. Спаси не съм. Не съм. Тук се... тук се надяваме... Да! Точно на това се надявах просто.
Малките и тя ще щи. И тя ще щи. О, не! Вече ще се променя. Вече ще съм Марти лошия. Колко 6? Ти ще да е 7. Да, не това да се живее живота. Тук искам само пръс. Една шепа хияда пръс. Ох, скоро ще ми трябва и лопата. Айде, приятно ми беше. Намерих си желязо. И айде, бай. Приятен живот. И се пазете от хора като мен. Чакай се. Това ще е за да се изкача. Ай, имах двойка по математика. Той минава трасето успешно. Какво е това? Имам айрон. Имам айрон. Сега да стигнем долния гост там. И на големия остров си направим къща. Едната остров има дама. Скоро, скоро ще стигнем. Само още няколко милиарди звезди. Ама съм хитър. Е, от тук ще влезна в центъра. Аз не съм съсетила. Ама и така може да направим. Добре, там е края на света. Ама аз съм хитър. И от тук ще почнем да копаеме навътре. Защото... край. Защото ей така може... Все пак сме в центъра на островчето, може да има дъма. Като ги намерим нямам... имаме... Има я го пич... айде. Сега ще търсим ей тук дъма. Едва ли ще намерим, мама? Айде да опитаме. Да опитаме и да вкусим. Добре, аз почвам да ми съчинявам да намерим нещо. Кой сме? Няма и дърво. Е, горе има. Мамка му. Не така ще купам. Но е с това хъбък, кирката е за странични ефекти. Този мап почва и да ми харесва. Имаме си айранче. Сега даже си направя един айран сет. Търсим ние дъма, отчаяно го търсим. Намираме един прост въглен, седяш тук и чакаш някой да го намери. А, отдеви в Лоня Хард Сървайвал в Клорито, там надолу намерих още 6 дъма, 6 диаманта. И познайте кой ме отведи при тях. Въглена. Благодаря. Тръгна да копам въглен и... Чуп! Ох, да, намерих диаманти. Сега имаме 31. Ако си направим броня от 24 диаманти,